Ти сам спомена за изкачването от две група и това, че сте постигнали успех с частна школа. Според теб по-трудно ли е това изкачване, отколкото директно през някоя много елитна школа, както се знае, че са тази на Левски, на Славия и така нататък? Ами, по-трудно не, дори мисля, че в смисъл така по-голяма е шанса, защото в големите отбори виждам, че трудно се дава шанс, нали, на младите. Или ако се даде, това е на минимален брой, да речем, от по един-двама човека от набор, което, нали, е доста, доста малко. И мисля, че, нали, моят път така, в смисъл, доста е труден, но ако имаш, нали, амбиция, имаш цел, имаш желание да се развиваш, е възможно да тръгнеш, нали? Защото все пак в В група, но все пак играеш мачове мъжки футбол, докато по това време, нали, другите играха елитна мъжка група до 19 години, ние играехме мъжки футбол и след това доста момчета така от този отбор играят сега в А група. Така че мисля, там е, че е по-добре да играеш мачове, нали, мъжки футбол, отколкото да играеш за юношите и след това да разчиташ да те викнат за първи отбор и те първо да започваш да трупаш минути в А група, примерно. Без да имаш никакви мачове преди това за мъжете. Много твои връзници така обикаляха под наем доста отбори, а пък при теб наистина много добре се получил. 70 мача, мисля, че имаш за Витоша Бистрица, което хич не е малко. Да, имам 70 за само в А група, иначе имам и... Само в А група имам предвид, да. Да, да, и в Б група имам един сезон, там мисля 25 мача някъде. Но да, така на крехка възраст вече имам 100 мача. 105 са някъде, мисля, че в А група в 100-ния пък отбелязах първия си гол в А група срещу Пирин. Това е много интересно. Малко голям, да, малко голяма така, голям брой мачове и чак в 100-ния, нали, първия гол за идея, ама... Да, все пак и позицията ти е друга. Ти доста често попадаш в статистиките ни за номер 6. И това е въпроса, който исках да попитам. Ти шестица или осмица си? Ами, по принцип съм шестица. Последните, така особено последните мачове играме с един дефанзивен хоп и това съм аз. Когато играме с двама, нали, е по-свободен. Съм мога да се включим в атака, но когато съм с един, когато сме с един определено, нали, така съм по-дефанзивен и се чувствам по-добре там. Разбирам. А добре, самия преход, ти какво би казал за него? Много се говори в последно време и ние сме говорили в нашето предаване, че реално там се чупи някъде нишката в налагането на българските юноши в нашия футбол. Толкова ли е голяма разликата, като ти сравни елитната група и футбола в В група? От физическа гледна точка най-малкото. Да, голяма разлика не е толкова от физическа гледна точка, ми просто самия футбол, юношеския футбол, юношеския футбол е много, много по-различен. Примерно и сега, нали, като тук в Арда, примерно качват някоя момче да тренира с нас от юношите и тогава, нали, сега в момента виждам тази разлика, нали, каква е. Защото преди, нали, като си юноша и не усещаш, нали, не виждаш разликата и си казваш никакво пък толкова е по-различното. Примерно, нали, има го това в юношите, някой така почва да държа топката, взима я, тръгва, почва на дрибъл и това, нали, в юношите минава тези номера, така да ги нарече. Обаче тук в мъжкия футбол вече няма кой да те остави, нали, да тръгнеш топката, да се надиграваш, да ложиш един втори, нали, особено ако нямаш и така добра техника на скорост, примерно. А какво предстои за теб? Каква е твоята мечта в футбола? И за да свържа това с въпрос на наш зрител от вчера в Инстаграм, кой е любимият ти чуждестранен отбор? И представаш ли си, че някога може да играе за него, разбира се? Любимият ми чуждестранен отбор е Ливърпул. И да, разбира се, това, мечтите са безплатни, както се казва, така че защо да не играе един ден в Ливърпул? За момента, така целите ми са да продължавам ли да се представям така добре за Арда, да играя всеки матч и дай Боже след време да успя да излеза в чужбина. Ето, има зрители, които те поздравяват. Айде Лъчка, браво Котев, Лъчезар Котев, Само Арда, Форца Арда, Ева Котев и поздрави на Милен Желев. Да пратиш, Виктор, най-точният пич е бил.